Шкода Edition 20. Юбилейна серия. Евротек. 20 успешни години. В средата на месец май се проведе рали Средна гора. Първи кръг от националния рали шампионат. След атрактивен супер специален нощен етап в центъра на град Панагюрище и 10 скоростни отсечки в същинска Средна гора, дойде време и за последното изпитание пред състезателите. Още един супер специален етап по улиците на Панагюрище. И през трите дена на ралито времето беше много променливо. Валя дъжд, беше топло и сухо и после пак дъжд. Най-проливният дъжд обаче се изсипа в града преди самото начало на супер специалния етап. Трасето нямаше време да изсъхне и беше мокро и хлъзгаво. От стартиралите 21 екипажа до началото на последния етап успяха да достигнат едва 15. С най-слабо време на супер специалния етап завърши турски екипаж Ейтан Халфон и Седат Бустанджи. Това се дължи изцяло на тяхна грешка. Те се забавиха, защото объркаха трасето и вместо да завият за втора обиколка, отпрашиха директно към финала. Не провървя на този етап и на други екипаж от Турция – Мурат Бустанджи и Онур Витан Север. В началото на втората обиколка на трасето те се удариха в бордюр, спукаха гума и едва завършиха етапа. Средна гора се оказа доста сложно рали за гостите от Турция. Бустанджи и Витан Север участваха в него, за да вземат точки за източноевропейския шампионат на ФИА. Най-вероятно ще видим този екипаж на поне още едно българско рали. Рали България или Рали Сливен. Николай Кортелов и Наско Цонев бяха между 15-те екипажа, които завършиха рали Средна гора 2012. Както споменахме неведнъж, през тази година метеорологичните условия превърнаха състезанието
в едно доста тежко изпитание за пилоти, навигатори и механици. Ту валеше дъжд, ту грейваше слънце, което изсушаваше само част от трасето. Николай Кортелов и Наско Цонев от Motorsport TN Rally с Opel Corsa се класираха 13-ти на затворения кръг по улиците на Панагюрище. Стоян Мечков и Недялко Сивов от Скорпион Рали Тим с Citroen Saxo бяха атрактивни по трасето, както винаги. Мечков и Сивов се класираха 12-ти на втория супер специален етап и 10-ти в генералното класиране. Единайсто време за състезателите на Bullsim Rally Team Георги Лазаров и Златан Басмаджиев с Citroen Saxo. Двамата състезатели от Сливен имаха доста слабо представяне на Рали Средна гора 2012. Следва да отбележим, че те успяха да завършат това толкова сложно и тежко рали. Христо Атанасов и Марин Иванов от VG Rally Team с Citroen Saxo дадоха 10-то време на супер специалния етап. В генералното класиране на ралито Атанасов и Иванов заеха 8-ма позиция. Трасето на втория супер специален етап в Панагюрище беше значително по-късо, отколкото на нощния етап. Другата съществена разлика беше, че автомобилите бяха пускани не през 5, а през 1 минута. Младият пилот Даниел Попов караше доста агресивно по време на супер специалния етап. Море,
Може да се каже, че той се представи повече от достойно по време на рали Средна гора. Нека не забравяме, че това е едва второто му състезание като автомобилен пилот. До сега сме виждали Дани само като навигатор на баща му, Ясен Попов. По време на първото му рали до Даниел Попов седеше чичо му, Дилян Попов. Дилян Попов е един доста опитен навигатор и неговите съвети бяха безценни за най-младия състезател от фамилията Попови. Екатерина Стратиева и Кармен Поенаро са двете дами, които стигнаха до втория супер специален етап в Панагюрище. Българския рали шампионат те се състезават от името на Prestige Rally Team с Citroen C2 R2. В румънския рали шампионат и в кръговете на междуконтиненталния рали шампионат Стратиева и Поенаро имат румънски екип. В крайното класиране на рали Средна гора Екатерина Стратиева и Кармен Поенаро заеха 9-то място. На супер специалния етап двете дами са с 8-мо време – 2 минути и 3 стотни. Със 7-мо време в последния затворен етап финишираха Мартин Сурилов и Здравко Здравков от MTL Rally Team с Mitsubishi Lancer Evo 9. Сурилов и Здравков направиха много добро представяне по време на рали Средна гора. Те успяха да завършат втори през съботния ден на ралито. Генералното класиране заеха четвърта позиция. Ягисов Джа и Бахадир Гюченмес са най-добре представилият се турски екипаж на рали Средна гора 2012. По време на цялото състезание те се движеха около четвъртото място във временното класиране. Крайна сметка заеха пета позиция в генералното класиране.
По време на затвореното трасе в Панагюрище, Авджа и Гюченмес записаха 6-то време. 1 минута 54 секунди и 3 стотни. Панагюрците Любен Каменов и Анета Хаинова с Mitsubishi Lancer от Каменов Rally Team се състезаваха сами със себе си, защото бяха единствените участници в клас Higgs 4. Предимство им даваше това, че би трябвало да познават добре отсечките около родния си град, както и улиците на Панагюрище. Каменов и Хаинова постигнаха 5-то време в супер специалния етап. Петър Гьошев и Димитър Спасов от Prestige Rally Teams Peugeot 206 S2000 имаха сериозни технически проблеми през последния ден на ралито. Това доведе до доста слабото им класиране, едва 6-ти в генералното класиране. Гьошев и Спасов дадоха най-добро време на нощния супер специален етап. На последния етап обаче по улиците на Панагюрище останаха четвърти с време 1 минута 51 секунди и 8 стотни. Димитър Илиев и Янаки Янакиев от Viva.com Rally Team с Шкода Фабия S2000 си бяха осигурили сериозна преднина пред останалите и изобщо не се притесняваха от супер специалния етап. По улиците на Панагюрище те караха за публиката. Димитър Илиев и Янаки Янакиев постигнаха 3-то време на този етап. 1 минута 50 секунди и 3 стотни. Пламен Стайков и Слав Ландов от Евроком Рали Тим с Mitsubishi Lancer Evo 9 направиха едно достойно завръщане в рали спорта на рали Средна гора.
По време на втория супер специален етап, Пламен Стайков и Слав Ландов постигнаха второ време. 1 минута 49 секунди и 6 стотни. По време на нощния супер специален етап, екипажът на Global Rally Team Крум Дончев и Петър Йорданов с Peugeot 207 S2000 не внимаваха достатъчно и получиха сериозна повреда на своя автомобил. По-късно при преминаването на скоростните отсечки, те трябваше да наваксат доста. През съботния и неделния ден стартираха от по-задни позиции. Постепенно Дончев и Йорданов успяха да достигнат до призовите места в това рали и се класираха втори в генералното. Крум Дончев и Петър Йорданов бяха най-бързи по време на втория супер специален етап. Тяхното време е 1 минута 48 секунди и 5 стотни. На трето място в генералното класиране на Рали Средна гора 2012 застанаха Пламен Стайков и Слав Ландов от Евроком Рали Тим с Mitsubishi Lancer Evo 9. Наградите им връчи известният автомобилен състезател от Панагюрище Илия Царски. Пламен Стайков и Слав Ландов спечелиха и първо място в класа си. Втори след много драматичен обрат се класираха Крум Дончев и Петър Йорданов с Peugeot 207 S2000 от Global Rally Team. Победители в деветото издание на Рали Средна гора станаха Димитър Илиев и Янаки Янакиев от Viva.com Rally Team с Шкода Фабия S2000. Илиев и Янакиев са миналогодишните национални рали шампиони. Това рали им даде добър старт за новия сезон.